Здравейте от стадиона в Несебър. Тук в импровизираното студио на Кота Спор е един доста популярен футболен човек. Би казвам не само в България, а и в целия свят. Най-вече в Югоизточна Азия говорим за целия свят. Господин Иван Колев, казвам ви добър ден, подобно в така доста импровизиран вариант на студио. В така тежки атмосферни условия, но все пак благодаря ви за желанието да съдействате на нашия екип. Тук беше по-приятно от студио. Не сме гледали. Нека започнем с един нетрадиционен въпрос. Как се струва Слънчев бряг в началото на юни? Така в условията на отминаваща пандемия, на криза в туризма, какво усещането да сте в Несебър в това време? Като при военно положение, никой по улиците. Надявам се скоро да се промени. Да правят и предполагам, че пак ще стане изгледна център. Какво ви води насам? По-скоро очаквахме да сте край надежда. Не, на апартамент тук имаме някои неща, мисля да подредим. Да, по отношение на Локомотив София има ли нещо конкретно? Защото медиите спря да се по-усилно върши, не? Имате ли да говорите с ръководството? Конкретно не има предложение. Кога разбрахме се, като се прибера, веднага ще седнем да решим. По-скоро да или по-скоро не, ако се отнася само от вас. Няма значение това. Най-важно е като се срещнем да решим. Работи ли се в България, по принцип? О, да се. Може и за предпочитане. За предпочитане българ. Просто стане какви е правища. Защото имате много сега на тръгва чужбина. Добре, как ви се струва нашия втори шоу? Аз в интерес на истината гледах доста мачове, а гледах и доста отбори. Включително тук като бях, гледах и на себе бях в Б-група, на Тахини гледах няколко мача, в Б-група гледах повечето отбори, които гледах по телевизията. Добро ниво. Не мога да кажа, че са много далече от тази група и имам предвид от средата на таблицата надолу. А щом като имате вече предложението, поне от Лок София, запознат ли сте с отбора, какво представлява и какво е вашето мнение за един от историческите отбори на България и въобще място на Локомотив София, дали е в тази втора лига, както сега се казва в Б-група? Ами, аз живея на 15 минути от стадиона и това ми позволяваше, когато съм свободен, да посещавам мачовете. Те, за съжаление, получиха едно наказание. Така че някой не можеха да ги бъде. Всяка държава си има своите футболни символи. И Англия, и Испания, Германия, Италия, всичките. България също. България има 7-8 клуба, които символизират на практика българския футбол. ЦСКА, Левски, сега Лудогорец, Водно Черно море, Славия, двата пловдивски отбора. Локомотив София е един от тези символи на този футбол. За съжаление, ние се стигнем в тази ситуация, че отбора трябваше да извърви един много печелен напред. Имате ли наблюдение на това чисто организационно, как се отнеша по това? Ами, като се видяхме сега с президента, той ми обясни нещата. По-добре сте това. Наясно ли сте с евентуалния случай? От тези неща не искам да говоря сега, защото не е много. Когато има да, разбира се. Договорка между евентуална договорка. Някакви плана за подготовка е гадно, че още е рано, но все пак не ти беше там и да кажеш по вечерата подготовка. Ако всичко е нормално, като не приключи с преводите, приключат нормално. Ама всеки треньор трябва да е готов, защото не се знае дали ще получи покана от Локомотив София или от някой друг клуб, той трябва да е готов всеки един момент. Много давно съм свикнал, много давно подготвя за такива неща, така че всеки не съм готов да реагира. А по какво ще се различава тази подготовка? Без значение дали е в Локомотив София, дали в някой друг отбор, с
сравнение с останалите летни подготовки, тъй като сега ще има по-кратко време за тренировки, за физическа подготовка, свързана, нали, с пандемията от коронавирус и много бързия старт, който трябва да се даде на следващия сезон? Ами, излишно да кажа, трябва да бъде много добре обмислен, за да бъдат обхванати всички аспекти от подготовката и за да може футболистът да попадне в максималната си форма. А и друго нещо е изключително важно, не те само да са в добро състояние, но и отбора да бъде стикован. Трябва много добре да бъде обмислен всеки ход, но аз съм сигурен, че щабовете от всички клубове, с старшите многите, с ръководството, са си направили вече тези анализи и работи. Каква е разлика между нашата Б група и Б група в Гимназия? Където имате доста силни? Трудно. Аз честно казвам, Б групата на Гимназия не я познавам. Не съм тук, че имате опит да стъпа на сега. Да, но как гледал съм, разбира се, и там някакъв мачове. Там са позволени да играят чужденци и това дига нивото, разбира се, на отборите. Там ми е трудно да преценя. За А група... Ниво е лифт тогава, как сте? Ще да бъде следващия въпрос, всъщност. Двете А групи, особено да наречем А групи. Ами, мога да кажа, че първите така 6-7 отбора в Индонезия, с чужденците, които има в отбора, те направо да играят от 5 чужденци, 2 на тази и 3 на това. Те, между другото, ги подбират сега на критерии. Трябва задължително да се играли в висшата лига на техните първенства, да имат мачове определен брой в националните отбори, така че чужденците са им добро ниво. Така че първите 6-7 отбора от четвърто място надолу в България няма да имат проблем. В тази, да кажем, златната среда на България ще се представя добре. Тоест, дори в Индонезия развиват футбол, докато тук се създава едно впечатление, че не само имаме застоя, ми вървим и назад. Е, не мога да кажа. Мисля, че се съжалява първо и най-важното е детско-юношеския футбол. Сина ми работи детско-юношеска школа на Славия, имах възможност да наблюдавам доста мачове по тренировките и виждам, че юношеския футбол така живе сериозно. Започва да изкачат мачета, виждат се. Не е това, което на всички нас не иска, но нека да не се заблуждаваме сега. Ние какво имахме когато? Когато се излязохме, нали, когато се опитахме да влезем в Европейския съюз, повечето нямахме тренировъчни терени даже и други стадионите ни нямаха осветление, да не говоря за други неща. Школите ни бяха в ужасно състояние. Това не се променя за 2-3, 4, 5 години. Не да се лъжим. Все пак трябва да сравним на старата система. Кога имаше успехи? Говорят ли 90-та година? Само с български футболисти. Успехи имат преди както на клубно ниво, така и на национално ниво. Трябва да се уточнят някои неща. Значи първо, успехи имаха Левски, ЦСКА основно. Защо? Там отиваха най-добрите български футболисти. Дали чрез натиск, дали чрез по-добри условия, които се предлагаха. Националният отбор на България беше там и беше под ръка. Нямаха право да излизат в чужбина. Това беше известно. Бяха се тук, отборите бяха силни. Аз спомням, че имаше момент, в който 9 на 7 бяха националните, 9 от 6 на 7 от Левски. Тоест най-добрите футболисти бяха в тези отбори. И затова имаше успех. То се става цел, доколкото знам, нали, беше направено всичко това. Ако си говорим, ако на другите отбори в България, какви успехи си имали на международните? Епизодично Славия, Локо София, някой друг матч, Марин, Ботев, Пловдив. Вие го казвате най-добре епизодично. Вярно. Някой друг матч, нещо да такова. Не е било тенденция, не е било така сериозна практика да се знае, че българските отбори, като случваме тези злата, са някакви фактори. И все пак сега ме да изглежда направо еретично да мислим, примерно, че българска отбор може да стане европейския клубен шампион, който ЦСКА направи преди време. Или, примерно, като Левски направи тогава отстрани шампион на Германия, само сега да бъде отстрани Байерн. Да, защото едно време много чужди отбори искаха наши футболисти. Нашите футболисти, добрите футболисти бяха в България. Те бяха
предпочитали всички. Добре продавани. Свърши това всички, да, всички и изчезна. Истините и друга, нали, продавани, казва точно така. В момента много малко български футболисти се купират. Факт е това нещо. Това не говори добре за начина, по който подготвяме, но това е камък от новите години, но по който подготвяме, нали, футболистите си. Така не ги правим деца, вика, конвертируем. Ами, да, а същото време малко по-назапад сръбски футболисти и хърватски футболисти се продават за доста сериозни суми. Парадоксално, някъде не е факт. Това говорим за суми 10, 15, 20 милиона евро. Сериозни фактори влияят върху това нещо. Сериозни. Аз не мога да така да говоря за всичките, но примерно, за които мога да взема отношение, това са спортно-техническата подготовка, многогодишния процес на подготовка на футболистите, както изключително важно. Надграждането, материалната база, финансовите условия и така нататък. Това всичко са сериозни фактори, защото и битовите условия, храна, възстановяване и така нататък. Вече света се мислят от малко. Има възможността преди колко години да отидат в школата на Ливърпул. Там бях 10 дни. Ами, нека да си кажа, че бях изумен. 10 тревисти терена, два изкуствени, това е за школата говорим, нещо борса на друга школа. Някои изкуствени, много площадки и това, което също ми направи силно впечатление. Една огромна, колкото половин таран фитнес зала, в която ще се възможно да уреди за развиване на всички видове на устройки. Това да уточним, това става въпрос само за школа. Само за школа. Работеха 3-4 кондиционни треньори там. Влизаш в ресторанта, там е като шведска маса, подготвим специални храна, направи закуски за всички, които тренират, получават освен това и нужните витамини. Структурата е напълно изградена, основата има, базата има. И въпреки това, Ливърпул, кажете ми, кой юноши се извадят? И въпреки това. Но истината и друга. Ливърпул е на такова ниво, той може да произведе юноши, които примерно, да кажем, ако дойде в България да играят, без проблеми ще играят в най-силните ни отбори, ще бъдат. Но Ливърпул е на такова ниво, че трябва да взима още по-качествени. Те са друго ниво, нали? Те са. И сега се сещам за едно предаване на покойния Тодор Колев. Как ще ги стигне? Много трудно. Вижте, аз пак казвам. Значи не може като най-бедната страна в Европа да сме влезли в Европейския съюз. Като най-бедната ние вече. И да искаме за колко години да сме някъде в чело. И те другите трябва да се спрели да се развият. Други трябва да спрат да те са. И ние се развиваме, и те много добре. Както ние в Сърбия успяват, въпреки те бежна се, че не е. Югославския спорт беше много силен. За цяло, особено отборните спорта бяха много силни. Но и ние имаме не лош спорт към 90-та година. Говорим комплексно. Както и да е. Нека се върнем на Индонезия. От финансова гледна точка, как са обезпечени там отборите в сравнение с българските? Какво е бюджет, какво заплащане? Не е необходимо да казвам подробности, но. Те имат си най-обикновени спонсори, доста хубаво се издържат от общините. Но се осигуряват така сериозни пари. Междувито футбол е невероятна страст. Аз съм случил много голяма почещаемост. Много. Но аз наскоро, не наскоро, къде беше в Фазеранда, не се самира ясно се обади. Имаше покана, че е мърви. Поканата ги бих. Помолим за съдействие, доколкото там можеше. Аз му казах, вероятно ще се почита, защото те също не това. И сега, когато започва той три мача, да вика такова, че го няма. Терените, вика, стадионите са 2-3 часа преди мач са пълни. Да, голям интерес. На вашето какво да кажем, средна посещаемост, каква се получава? Аз последната година работих с Паси за Жакарта, това е най-големият клуб. Че ние не сме имали по 15-20 хиляди души на мача.
сериозни начини, които е повече. Национално ниво, когато бях треньор, понеже играхме на този голем стадион, под 70-80 хиляди слушам също. Бюджетите на водещи клуба, примерно, по-висок ли са от Горна Затвена на нашия шампион за Горец? Не знам какъв е на Горец. Горец е някакви цифри. Не знам какви са и на тези. Просто сега аз, честно казвам, разсъждавам по този начин, когато аз съм доволен от възнагражденията, които ми предлагат, се старая да не се абитам, да не се интересувам от другите. А в този контекст футболистът получават ли добри възнаграждения? Ами мисля, че да. В смисъл, общото ниво, примерно на играта в Индонезия, е много по-добро като заплаща, но както ги бъде в България, защото и там има клуби, които получават доста повече, но от клубите по малки, но да кажем, клубите са лято в Кабинска и доста са много по-добре за платена. А има ли такива нюрици, както в нашите клубове, забавяне на пари, на премии, не само забавяне, но и не даване и също? Ами, аз лично не съм чул. Причината е, че те са с осигурени бюджети преди започването на първенството. Значи отбор, който не е с осигурен бюджет, е преди това не започва. За го допускат? Ами най-вероятно, да, нещо такова и то как ще... Те тук говориха за някакви гаранции да имат, като почнат, че могат да завършат чемпионата. Да, но знам, че те са с осигурени бюджети. Това самата Индонезия като държава е вечна. Това е доста бурен икономически темп. Четвърто място на света миналата година, когато се тръгвах от там, беше на четвърто място по икономическо развитие. И тя е, вижте, тя няма сравнение. Изключително богата държава. Изключително богата държава. Всичко, за което се сетите, имат огромни количества. Нефт, газ, злато, първесина, въглища, каквото се сетите от тези неща. Което знам, доста изнесено производство. Много. Аз съм бил преди години на Зидан и Бекъм. Имаше кълъп в един завод, такъв за Адидас. Произвеждаха обувките. Примерно обаждате и казват, искаме нали, за следващата събота на Зидан. Два чифта от този модел, два от този. На Бекъм тогава те се подготвят и спрашват от кълъпа, те бяха сложен там в центъра. Много интересно беше да ги говорим. А какво видео до раздялата с отборът Индонезия и евентуалното вече завършване в България? С Индонезия започнаха много добре нещата с Персиджа. Постигнахме много добри резултати. Аз влезах тогава, когато подготовката нещо имаха проблеми и станаха там някакво недоразумение, контролни срещи с лоши резултати с жагове, фигурите тренери, тогава не поканиха. Но имахме време така да се подготвим и влязохме добре първо започна предварителното кръгове за азиатската лига. И там преодоляхме първите два кръга. Третия играх с шампиона на Австралия там, което не е много честно, защото все пак Австралия. Загубихме с 2-0, но в продължението. Имахме шанс, последната минута, при 0-0, в средното време, в тази време, на тази минута, той от чудесата и всички. Да отстраним шампиона на Австралия, това ще не сте научили. Както и да. Започнаха добро нещата, вървяха не лошо, в този момент обаче смениха президента на клуба. Някакви недоразумения с ръководството и новият президент, който дойде, се оказа, че той е, така измисля, футбола. От него също има такъв президент. От него започва. Всичко, да. Гвардиола случи от него. Мауриньо го пита как да тренира и така нататък. Нещата станаха уникални. Клоп е на стаж пил. Да. Бил е. Няма как да не е бил. Аз изумявах от някои неща. Стигнах се до ситуация, които търпях, но отивам на тренировка, началото на седмицата, казвам съм предишната седмица каква ще е програмата, такава беше системата, разлепва се до двата втора на базата, аз отивам, програмата я няма. Променена. Да, и тръгвам да се карам с помощниците, какво става. И то вика президента да свали. Как ще я свали? Да. И аз му се обажа, викам на шефа, какво става? Аз ще направя една програма.
Да ги тела отбора да тренираш, какви ги вържиш, не мога да го вържиш. После освободи чужденци, трима чужденци, от които един е така беше, други това бяха много добри. И взе трима, които за мен е доразумени. А той ми вика, избери ти и нови. И що да изберем, като те са добри? Избери ти и нови. Те трябва да си отидат. Защо не се разбира? Има чу, че нещо от мъща на стария пръжен, когато му ще си. Как биде, няма значение, те се знаят. И влязохме в такива конфликти. В един момент викам ви сега, нито аз мога да те понасим, те да нито ти. Не се разбира, няма смисъл. Дай да не плашеш на стойка, ти да си отидат. А, нищо не плашна, да тогава оставам. Вика, не мога да сгодам. Публиката ме обича, хайде с мен играчите се разбира. Прекрасно, аз си оставам. Но викам, с тебе не мога да се разбира. И след три дни ми се обади. Добре, така че правихме се. Само напълна, има и такива елементи в България, често, особено без поминало. Е, за жалост, това е лошо, ако не мислим. Еми, аз знам за един, който искаше да го протекират под номер 10 преди години на президента Черноморец, но това е напълно сериозно. Кога беше 120 кг, на 36 години искаше трябва да го протекира да играе халф. Да. На вас в България слушало ли се подобни сами си правата? Да кажем, не само президенти, но хора над вас. Изпълнителни директори, спортни директори. Ами не. Честно казано, да радва се, как съм попаден в такива отбори, в България не съм бъдал с много отбори, но при Мирославия никога не е имало, не е имало дума. Венци Стефанов в това отношение просто е перфектен. Как се работи с Венци Стефанов? Един от колоритните български преди. Уникално. Иначе, пак казвам, ако може да помогне, ако може, никой не е имал случай, който да каже това ще направи това, но нещо е за играч, то е такова нещо никой не е. А проблем за мен възникна, не разбрах защо в Горна Раховица. Аз взех отбора на последно място в класирането. Край на полусезона отбора вече беше 9-ти. И тогава направихме една нелоша подготовка. И тогава, извиниш, малко преди началото на първенството се случиха там много странни неща. Много странни неща. Аз тогава ги сподели, да не се връщам до тях. Няма смисъл да не повтарям. Които, нали, ми подсказаха, че хора от ръководството на вероятно нещо ми няма доверие. Даже чух, ние сега ще влизаме, трябва да влезем в шестицата, от което аз казвам, да какво шестица ние изпадаме, вие шестица говорите, дайте да оставим отбора в групата и имаше една приказка и чух, нали, казвам, на тебе те е страх. Мене ми беше страх, когато последно. Дойдох да работя. Сега ли да ме страх? Но после, нали, там се случиха, пак казвам някакви неща, не искам да се вършам, защото не е добре човек да гледам жертва на общото. Които бяха просто абсурдни и затова седнахме, отделихме се. За жалост обаче, след това с следващите колеги отвори изпаднах да се вършам. Добре, вие преди години сте работили в една държава, която има така много лош статут, лоша слава. Става това за Бирма, т.е. Миянмар. Какви са условията там за футбол, защото се чува, че военна хунта, поне тогава, сега нещата са подобрени, но военна хунта, тоталитаризъм, репресии, дори имаше един филм, преди години, Рамбо 4, ставаше просто невероятно за Рамбо. Да, това е точно фирма в Миянмар се развива през света. Как може да се тренира, как може един човек при това чужденец да води футбол за отбор там? Аз бях треньор на националния отбор на Миянмар, точно когато бяха последните години на Кунта. Последните години тогава имаше доста така демонстрации и старите малко след като се тренираха, промениха. Да, сега даже има туризъм след като развива страната. Да, като си тя също е страна с огромни природни ресурси, с огромни възможности в това отношение. Футбол все още не е на това нещо, което не е. Миянмарските футболисти на другото са много интересни. Те имат от техниката на южнаците и в същото време от поритостта на японци, китайци и така нататък. В тях има много хора, има много бъдеще. Проблема при тях, че детско-юношеския футбол няма условия. Почти е занемарен.
Няма база. Базите са малко, да, сега се строят по градовете. В новата столица видях една прекрасна нова база, построена от Германския футболен съюз, друга японци са построили на друго място, те опитват да строят така. Любов, който после аз отидох да работя, е Рандон Юнайтед, след това, 2-3 години след мен, Ешиш отидох там да работи, този отбор имаше отличен форма. Той имаше всичко. Това прекрасни 30 терена, изкуствен терен, други неща, възстановителна база, уникална фитнес, какъвто може би България няма. Много той е внутна тази тема, този президент, много да, много собственика, много държи всичко, с което се занимава да изпитам. Така и да е посмешно. Ама той имаше 12 автомобила, той имаше една къща до неговата къща, която беше специално за автомобилите, нали, да бъдат паркирани, поддържани, изминани, той всеки ден се схемаше. Не прави това просто за други картини. Опитва ли се да ви се месят, някакъв генерал Пренозвания да извънява? Не. Всъщност, какво не? Аз защо напуснах националния отбор на Индонезия? Защото предстояха азиатските игри, Sea Games игри, така наречени от филипините. Тогава имаше една много странна случка. Шест от момчетата, които ние бяхме в ширен състав 24 човека, трябваше 18 човека за вида, но една 6-5 момчета, някакво дена седми се разпределили като, но просто изчезнах от това. Чух, че не те, но някакви далечни роднини и това може би, нали, било причината. Сега, честно казвам, никой не ми обясни. Но така, президентът дойде и ми каза, прави си състава без тях. Ако е нужно, търси нови хора. Това беше единственото така. Не знам дали това е била причината, но то нямаше друго какво да бъде според мен. Но иначе казано, едно място, което бих веднага отишъл да работя с огромна любов. Самия начин на живота е ли? Много добре, много добре. Хората са изключително позитивни. Те са от индонезийците. Те там и в Индонезия, и в Мианмар, от глад и ступа може да имаш. По улиците да ходиш, може да се нахраниш, топло е. А освен това хората са много положително настроени, помогнати всичко. Така добре, те споделят всичко. Храна, деца, каза, дома. А вашата чуждестранна епопея е приключена? Ами, жена ми много и си иска да каже да. Но човек никога не трябва да казва не, защото не се знае какво ще скачва. На няколко пъти спомнахте детско юношеския футбол, че там трябва да се почне. Сина ви, че работи в школата на Славия. Вие самия сте работил с Вени Стефанов в Славия. С какво се отличава школата на Славия от останалите в България? Защото виждаме, че последните години, правете ме ако греша, но общо дето само Славия продава така в добри отбори и на много добри цени. Ами отлично организирана и директно концентрирана към създаването на футболисти. Нещо изключително важно. Насоката е създаване на футболисти. В повечето водещи школи у нас се търси резултат. Иска се резултат. Иска се победата. В Славия се иска победата, но постигната с добра игра и с развитие на футболистите. Което е крайно, защото съм отсилно потърсен на някакви победи на 14-15 години. Крайна сметка целта на душ не е ли да се захрани мъжкия отбор, вместо да се гонят някакви мними резултати, купи, отличия, трофеи. Когато един футболист не е научен, какво всъщност ще е спечели един за отбор? Даже често, това го казвам, за мен това е много безмислено. В една школа да се говори, да се поставя въпроса така, ами или се правят футболисти, или се търсят резултати. Но няма такова нещо. Ти ако правиш футболисти, ти ще постигнеш резултати. Ако развиваш футболистите правилно, ако издигаш нивото, те ще има резултати на терена. Да кажем, че в по-низките възрастови групи, докато се учат, няма да има резултати, които ще дойдат в последствие по-високо възрастови групи и съответно при мъжете вече.
Просто това е изключително, изключително важно. Резултатите се търсят, защото вижте, то, ако си говорим честно, в много клубове така става. Дайте ви какво става в клубата в България. Взима се футболист, за него са платени, да кажем, 300 000 евро, след една година никой не ще даде за него 50 000 евро. Смисълът за мен, на тренерската работа е този. Взимам футболист, който струва 1 лев, в края на годината той трябва да струва 1 лев и 5 стотинки, 1 лев и 10 стотинки. Тогава аз съм свършил някаква работа. И към играчи, и към клуба, и към отбора. Много тренирани съм чувал, трябва за някакъв. Футболист на 25 години, той вече е свършил, повече много се развива. Много пъти, особено български тренери, изпята песен, в смисъл... Вярвам се, вярвам се. Ами, аз съм чувал. 25 години, което мен ми се струва странно. Е, абсурдно е, абсурдно. 25 години това е света на силите си. Вижте, много е важно, така казвам, като се започнат обучителни, защото трябва да има обучителна период за най-древните. Обучението, след това се мине тренировъчния процес, след това да се дойде в целият този състезателен обучителен тренировъчен процес, да се обедини и така нататък. Много е важно всяка година да се добавя. Нали, така че накрая да имаш един изграден продукт. Един изграден продукт, това е изключително важно. Ние... А имаме ли в тази връзка подготвени специалисти, които да развиват децата? Ами, не мога да кажа, но сега, щом са ми такива резултатите, може да има проблеми с специалистите. И ние, щом сте... Може да подмине темата Българска футболна съюз. Има много критика към сегашното ръководство. Вие споделите ли? Много съм далеч, честно казвам. От тази тема. Не засяга, но аз не обичам да се бутам главата там, дето не ми е работа. Просто не мога да кажа. От какво да съм недоволен, имам досег с тази неща. А как ще коментирате случващо се в най-обичания на Българска по Плевски? Там пък още повече. Футбол да доведе до там да знаем какво се случи преди 4 години с ЦСКА. Сега Левски бяха на път, айде, акциите вече са в нас, по Сирапов има някаква надежда. За съжаление, от моя гледна точка, това са неща, за които аз нямам никакъв поглед. Нали? Може би много хора нямат поглед, защото аз слушам изказани на кой ли не. Но се съмнявам, че и те знаят. Вероятно много фактори, които започват. Се смесват политика, бизнес и спорт. Да, аз, ако става про спорт, техническата част на нещата... Как ви взели спорт, техническата част на нещата в Левски? Да кажа... Те минаха през много катарзиси. Преди много години. Да, и... Смениха доста треньори и така нататък. В момента се вижда Хъпчев твърде изключително много усилия, опитва да сформира един способен състав. Най-важното е да намери сега и стила на отбора, който да се хареса на и да изгради този, който се хареса на публика, на всички. Предполагам и убеден съм, че той ще го направи. Нека да поговорим малко за националния отбор на края. Има ли потенциал да трудове тези прекрасни, които ми предстоят, за това да се коментират и евентуално да се класираме за европейско първенство, което всъщност последният шанс за тази кампания. Като потенциал не мога да кажа, защото е много важно как ще бъдат използвани качествата на играчите, за да се сформира отбор. Отбор, който по определен начин е действи да потърси в този начин. Това е изключително важно. Ние нямаме звезди от европейско или световно ниво в отбора. Затова много важно е да се помисли какво ще е отбор. Особено Георги Дерминджев да изтиска мача на много футболистите, с които разполага. Защото избора не е много голям. Надявам се, не съм аз човека, който е не. Това е премислено предполагане на предполагане на футболни съюз. Те се смятаме, че този човек е остава да видим как ще го постигне. Вярвате ли, че можем да стигнем края на това? Аз отдавна не съм свикнал да мисля така, да вярвам и да не вярвам. Опитвам се да бъда реалист.
търся начин, нали, по който може да се постигне даден това. Искаме се, ако българин не това прави. Добре. Благодаря, че участвате. Накрая какво се пожелавате в личен план? О, живот и здраве на семейството ми. И на мен, и разбира се, успех за всички футболни хора в България, защото ние не сме много. Аз наскоро имам възможност да говоря с някой. Викам, ама чак да се нещо, аз не разбирам. Ние имаме хора, които са противници, но не трябва да са врагове. Футболните хора, не може да сме противници, но това сме врагове. Ако ние така намерим начин да се трепваме, да се поздравяме, да се уважаваме, ако щете, смятам, че много по-позитивно ще мислим и повече успех ще. Нека се издаваме да приключим. Благодаря ви. Благодаря ви. В това странно атмосферно така положение, което сме в момента, вали дъжд и слънце печено. Да. Огряни слънцето на края. Огряни на края. Символ ли? Да. Добре знак. Добре. Благодаря.